Здравейте, хора! Здравейте, хора! Днес ще играя Taco Tuesday. Ще говоря с моите приятели Краси, Матейчо. Сами снапва вече! Боже! Аз май малко съм закъснял, не знам. Hi everyone. Не съм закъснял, бе. 8x лук. Не знам. It's Taco Tuesday! Хора, това съм аз от PlayStation. Не мога да спална Skibidi Lucky Block. Хора, който харесва стила Брейн народ, да хареса това видео и да се абонира за канала. Краси, бъгваш. Тако машина. Защо имам 52 такота, а нямам 100, бе? Защо нямам 2000, бе? Ако ми се спомне нещо с тако направо го слагам в тази машина. И ще ми даде... Добре. Скибиди. Това беше малко скибиди. Краси ми каза, забива ми, защото говоря. Не, казах, забива ми като говоря. Забива ми като говоря. Значи му е бърнало, като го е казал първото. Забива ли ми като говоря? Да. Аз имам 61 такота. Аз имам второ 18. Хора, не ме питайте защо съм тук от PlayStation. Тук съм от PlayStation, ако ми се спомне нещо, поне да мога да го менкам. Не спомня ми ще нещо, без никакви мутации, лате. Спомня ми се Strawberry Elephant, без никакви мутации. Представете ли си? Спелва ми се Strawberry, без никакви мутации. Спелва ми се Dragon Cannelloni, без никакви мутации. На некъв пич му е спалнал Diamond Jump първо, верно. За какво ми е тралалело тралала сами? Трябва ми джампорк. Give me jumpy порки. Така, сега взимам тия неща, които са с такота, слагам ги в машината и ми дават такота. 8 такота. Тия са гадни, дадоха ми 8 такота. Другото е PPK и с 50 мутации. Ще ми даде 55 такота. Представете ли си, 55 такота за... Какво е това, бе? Какво е той, бе? Батон, бате, батон. Той Брейн народ направо... Ресток тайм. Какво време да рестокнеш, бе, сами? Някакви простоти говориш. Бурито бат. Искам бурито бат. Тако турбо на чорила. Кога тия си се отдалнаха, бе? Боже!
Как най-доброто вече се солт-аутна? Боже. Тия колко такота имат, бе? Пичоне макина. Шаменкам пичоне макина за тако. Само за тако. Само тако. Най-добрата мутация тако. Сами снапва. 10 такота. Пичоне макина. Само тако, само тако, само тако. Само тако, само тако. Пичоне макина. С мига титуле. Аз имам 91 такота. Като го удари тако, направо спирам да го менкам. Тако само трябва да го удари. Тако. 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 А за стробери с тако колко много ще дават, бате? И фая го удари. Тако взимам. Ай! Пък Матейчо там си играе дуели. Пък аз тук менкам пичоне макина. Айде беше го ударили тъпото тако. Не! Добре, купи го. Да. Не! Топли са, бе! Как го изпусна, бе? Само тако не го удари, боже. Щях да си сел на Yes резюм. Матейчо казва на някой, че ще играе един тако Tuesday. Да, Матейчо, знам, че има апдейт. Аз ще мога да си спална онова, бе. Борито бат. О, да, бе, искам код. Аз чак сега от това го видях. Като напише It's код, тогава ще пиеш. Дивайн. Спалвам го веднага това. Не, той е селф-таут. Боже, боже! Ще се гръмна. Running Lucky Block. За какво са ми тия гадни лъки блокове? Тако. Хора, представете ли си такото да го удари тако? Това ще е много... Тако лъки блок да го удари тако. Най-странното нещо на земята. Тако лъки блок да го удари тако. Преди малко ми... Бил лъки блок! Даймонд!
още един! Даймонд пак! Само мисли. Админ. Няма място в бейса! What the fuck? Аз се приготвям да пиша, не ми пука. W, но. Това ще пише варе. Oh my god, divide admin! Please, Aura, please, oh. Май е нещо. Браво, Матеч. Матеч спечели мани пари от дуел, хора. Падна ми се кейседила от лъхи блока. Use код. This код sold out. Так кейседила не ми трябва. Yes. W код, бате, да. Ел код. Най-W кода беше това, хора. Да ми се падне още хора. Дано ми се... Аура. Ой. Краш, какво ти се падна? Я да видя, сподели екран. О, какво стана? Десет такото. Да, това е много рядко. Накрая си му даде онова от би лъки блока за 4%. Това е доста рядко. Аз вече имам 118 такота. Рестокна. Айде, спаунах си бурито. Чайте да го менкам за мутации. Маше го изпуснах. О, не го изпуснах. Да беше такова, Galaxy. Щеше да е много готино. Бурито. Не. Ето го, прилепчо. Сега ако го удари нещо редковате. Направо. Файер. Не. Има ли файер, бе? Има. Спок. Има. Файер не ми харесва много. Защото много ме удря и много изпускам неща така. Така, купувам го. Спална мисля. Мяу стробери елефант! Не! За малко да си бутна телефона, хора. Не! Това къде ме изстреля, бе? Не, изпусна го. Това къде ме изстреля? Поне с един файер. Добре. Не е тъп. Само на чорилата е останала, боже. То тук и нещо се тако спалнало ли се? Тако
не това. Ето. О! Авокадини. What strawberry елефант? Чупа си врата. Ау! Ко ми става, бе? Колко ми дава? 7 такота. Имам 25. Що съм си щупил врата така? Аз не съм си го щупил, ама как ме боли отстрани. Боже. Ау. Плескам си врата да ми мине. Бия си го. Даже сам ми вика, че ме боли врата. Какво ме боли така, бе? Arrange machine. Стrawberry-то вече го няма. Ето вижте. Sold out. Пак пичона макина. Няма тако. Galaxy. Galaxy 8 бинис. Не ми трябва. Пичона макина. Аз имам 25 такива. Ама чакай, сега такотата ми се броят за такова ли, бе? Замет. Телефона как ми падна, хора. Така. Galaxy мобини. Хора, знаете ли, че тия би Lucky Block много лесно се правят такива. Уния, бе. Как се казваха? Такива най-добрите. С коронка. Траваледон. Къде е този траваледон, бе? Какъв този траваледон? Нов брейнърът ли добави, който се казва траваледон? Сега ще видя. Не същия си е. Look. Do. Lucky Block. Тако Lucky Block го удари тако. Странното. 10 хъни. Хъни. Имам 30 хъни. 34 хъни. Добре, 34 имам. На мен ми трябват 50 да изпълна Lucky Block. Акванот. Какво беше това Акванот? Ама беше... не, имам 35 хъни. А това беше Brainrot God. На моя приятел му се спална Galaxy бил Lucky Block. А на мене ми се спална Diamond. Трябва да си гледам ти екрана. Отваряй го. Направи му Лаура и го отваряй.
А кога накрая на такото ли? Да, след малко. Да съберем още малко повече блокове. Самка, добре работиш, май. Как ги е кръстил тя тако ти оздели много готина. Тако ти оздели. Каквото ми се падне тук, отива в машината. Уоу! Окей. Кататино. Такото. Нещо отварям го. Това е второто. One of one. А, да, one of one се казваш. One of one lucky block. 40 такота. Thank you. За Strawberry Elephant ще дадат някъде 50 милиарда такота. Или 1 милион. Представете ли си 1 милион такота за Strawberry Elephant? С тако. Това кокофанто елефанта ще го удари ли тако? Лира. Ето няма тако. Как ще го удари тако, като няма тако? Хора, какво говоря? Матейчо ми казва да се заглуша. Ми ще се заглуша. Чакай. Пак рама, мамат. 80 такота им. Матейчо, money, пъги. Матейчо, лут ли си? Какво с комбото е по-добро от money, пъги? Къде е този мед? Къде? Мед, искам мед. Аз имам 35 мед. Хора, това за какво ми е? Много беше гадно, като махнаха онова Escape Tsunami в стила Брейнрът. Там можеше да се взима Strawberry, гарами и Secret Lucky блокове. Ама го махнаха. Матейчо пак ще играе за money, пъги. А моето money, пъги е с job. Ето money, пъги с job. Money, пъги. А хора, знаете ли, че когато ми се спална money, пъги, ми се спална и бургуро от фраюро. А вече не ми спалва нищо. Сами, спълни ми гарама. Иначе ще те набия. Реструктед. Долкот. За какво отвариш топката на включи? Почти са наравно. Не, кода би. Кой да бие? Кода как поведе? Ама как толкова много хора играят в тая игра? Толкова много хора играят в тая игра? Сами какво това е, може бе? Ема той при мен и пак не ми трябва. Този код направо обърна на 500 000.
Е, 495 за кода. Чакай, аз се приготвям да пиша, Само да си заключа бейса. Да. О, защо рестоква, бе? Защо рестоква? Нямаше ли да пусне кода? Кода беше повече. Какво правиш? Аз бегам да ти печеля това малко. Матечо пък ще спера да играе. Аз оставам само с Краси. Иначе бега и с мен. Юскот. Още има ли? Можеше да го взема, ако бях натиснал веднага, можеше да го взема. А те се спалят, обаче. Какво да ми се е спалнало? Нищо. Не, вие ти го. Матео. Яков ми праща най-добрия на играта. Раси, аз не мога да ти дам много. Секрет! Рандер и секрет. Дейл. И тик-так сахур, Дейл. Давам му цялата... той ми отказа. Хора, знаете ли аз кой имам приятели от PlayStation? Чакайте. Ето този. Най-добрия на играта. Той прави по 9... Някакъв Албеков ми праща трейд. То пък какво има? Мани! Тако Lucky Block с тако и много мутации. Така бе. Искам да на лесно да бегне. Адмариск това. Морито, Ландито и DJ Panda. Хора, вие не виждате какво трейдвам, защото трейдвам от PlayStation. Той ми отказа. А то сами защо не е спалнал нито един път бейса му? Оли, тунк, сахур, та, сахур, дин. Лила, балерина. Тралала, быр, патапин, тралала, быр, патапин, тралала, капучино, сино, лила. Юскот? Сами от кога има код? Да. Печагата не е казал нищо, пък и Юскот. То ми изкара акула. Юскот? Дракон код. Аз го пиша и 50 години. Ти си код се отравят. Боже! Чакай да пусна това куче. Айде да се ям. Кара си пак няма интернет. Какво му става на този интернет, бе? Доста скоро.
За какво ми? О! Това то скоро накрая ще стане One of One. Ма те ще казва, че нещо го хапе. Аз казвам, че тук този хур ще стане One of One. Уин-дин-дин-дун, не ми трябва. Аре бе, удари го такове. Моля. О, бейс. Бейс. Я какво има? Користо. Нищо няма, бат. Това да ми набил с направо кристал в финалите. Той кристал кога ще смаха, бе? След 17 дена. Сами снапва. И нищо не ми се спомня, само един лъки блок, сигурно. 20x time. What the fuck? Гангстер, фотера, криминалера. О! Десет хъни, 10 тако. Лъки блок с тако. Хора, представете ли си, ми дава кейсадила крокодила с тако. Чакай бе. Тук са паднали някои неща. Трябват ми 2 мечета. Едно мече ми трябва. Сами. Лъки блока ми щеше да се тръгне. Какво краси? Бурито бат. Казах бурито бат и се сетих, че мога да го купа, ама след малко, като си отворя лъки блоковете, дано не си тръгне до тогава. И аз имам мани пари. Лавака, Сатурна. Как това вече е солтаут, бе? Как е солтаут? Ще се гръмна. Хора, ще се гръмна. Добре, поне ще изпълня един лъки блок.
Абе, дайте свършват. Дайте свършва. Да, так отиваш чат. Не, так отиваш сами. Голте, лъки блокни. Хора, кажете ми в коментарите, вярно ли е, че от... Какво е това? Вярно ли е, че от това, боксовата круша, това къде трябва да го биеме тук, не знам, това такова за бомбони, къде се ползва. Вярно ли е, че може да ни се спазва, може да ни дават много редки неща от него? Пишете в коментарите. Това върху, че нали не ти трябва, виж по екран. Това виж. Бакрум. Ми отивам в бакрумите. Ще си купа само малко спейт. Да не си изхарчим целите пари като преди. Че как си ги изхарчих преди? Останах някъде с 1-2 милиона. О, 10 хъни. И 10 такота. Разпълвам се. Матейчо, остави ми за пътичка ти има 56 спал. И ако ти трябва да спал, Какъв е лъки блока? Нормал. Ми ще го изчакам за мутации. 2 лъки блока. Ей, другия нормал лате. Охо. Ай, колко шумно! Ай, бейс. Ай, това как ми надула главата. Това мигатито. Хора, please aura. Ой. Лъки блок май ми се спомня. Не. Четири лък. Секрет лъки блок. Хора, пожелайте ми късмет за секрета. За секрет лъки блока ми пожелайте късмет. Плиз. Аура, бро, тортурини. Разбрах по парите. Боже, смотаното тортурини. Така ще спама като от хора. Така ще спама като от до утре. Ако трябваше да си пусна аутокликъра. Сами има някаква идея за фюз.
Да, сега искам фюз машин. Тая машина искам да си тръгва, грозна е, мръсна е. Не грозна е, тая RNG машина е най-гадната на света. Та песен колко е яка. Хай мига тито, мяу, мяу. Хай мига тито, мяу, мяу. Мяу, мяу. Иго. Какво означава иго, сами? Сами снап. Абе, сега не можеше ли да се лови риба, бе? Не. Мяу! Хора, да продължавам. Има ли нещо тако? Не. Ето. Ето още едно свинина. Матейчо ма иска Лъки блока му да го удари. Мани пъки, държи мани пъки и... Трейд фарми. Премествам си работите на поднетнаш. Може ли го да продай? Да беше казал. Айде бе, разтукни за последен път това тъпо тако и да купувам това. И чао, админавирус. Хора, да пратя ли на... Аз днеска сме късметли, че телефона ми добре ти остана с 10%. Хора, ще пратя на Матейчо трейд. Чакайте да не виждате името. Така, ето. Ето. Да, ето го. Не. Матейчо, какво даваш за сироп самурай? Ей, вие му виждате името. Нищо. Хора, мани за сироп самурай. Не. Това е с пчеличка. Така се чистиш. Това е. Да, Уйо. Чакай, ядвам ти това. Ама това много маяк, не може да се вземе. Тогава ти ядваме това. Караси, що ми гледаш моя екран, бе?
Краси, как се пишеш? Много сложно се пише. Добре, напишиме ти да видим дали може нещо да тренираме. Марти са 6-7. Аз не мога да идвам, аз играя дуели. О, боже! О, хора, и аз ще имам да игра дуели. Изгубих 75 милиона лева. Добре, ще ти пратя от PlayStation или от компютъра? От компютъра. Трейд, не дуел. Матейчо, джойва има мене. А, не, ти ме нямаш. Ти как се пишеш, Марти? Ти как се пишеш? Марти само 6-7. Даже на видеото си показвам юзернейма. Хора, чакайте сега да си взема брейнер. О, къвто бе. Моят приятел Марти и Краса са ми най-добри приятели. Ууу, Най-вероятно. стакини за Беркуро искам. Против си това, защото... Дейл? Не, бате, няма да ти отмървам. Дейл. Краси, не искам. Дуел. Пчела. Трейс. Лавака, Сатурна. Чакай, сега трябва да си взема брейнеродите. А това бурито обаче ще седи при мене. И хора, аре, един дуел, малко трейдове и спирам видеото. Така взех си нещата. Хора, сега почвам да праща. Какво? Аз нямам нито едно място, трябваше да си остава нещо в PlayStation. Ама тъй чу, ел бе, дай му... Не, ел! Ма тъй чу, ел от просто. Позволит... Не, ще си... Оста нещо... Бронително... Не. Ясме, Резиум и Берино. Някакъв ми праща трай. Те сега ще му приема. То трябва да му се махна. Така, готов съм. На това му пращам трейд. Хора, знаете ли за какво? Това ме прие вече. Това не е моята база, да знаете. Адмор пичера, адмор. Лос е колос. Дейлът. Хора, аз исках да трейдна или за сервер. Това не е било сервера, добре. Или за тик-так, или за кечура, или за кечура, или за бурубуру, или за това, или за това, или за това. Това най-много исках. Някакъв ми прати трейд. Дейл. Застрахените атако комбинациони. Дейл. Fire trade. Please. Братле, адвам ти нуклеаро. Затова 20 Марти. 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 20 Марti. 20 Marti. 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 20 Mar
Я не слушаю. Fire Trade, братле. Лъси си това. Fire. W. Давате. И така става, не ми пука и така става. Това латако, знаеш колко е редко е. О, Дейл? Окей. Да трейдвам латако. Трейдвам латако. Май. Стакини и нуклеаро. Ама и ладжоли гранде той ми дава. Отказвам му, не го искам това латако. Не ми трябва латако. Чакай, праща му на този дуел. Някой ми праща трейд от PlayStation. Ще му приема да видя какво ми дава. Той има 3 грама, даже повече от 3 грама. Аз пък той има 3 грами. Той ми да 1 грама. Адмур. Не уте. Той е гаден просто. Краси е на 50 години. Краси е на 50 години. Краси е на 50, аз съм на 50, Матейчо е на 150. Серверес. Вътре е така. Стрелкини за серверес. Адмур, братле. Отворих едно нещо, дето е само 2% шанс да се падне. 4 ма. Не бе, 2, дали 4. Я да видя. Ако спечела... 4% е 4. Ако спечелиш, това не е. Искаш ли? Това не е. Ами дай ми това другото. Аре, не бъди скрит. Добре, ако аз спечеля ще го върна. Ой, той има дракон. Я вижте какво... Вадим за лъч. Нямам да. Щях да кажа какво хубаво драконче, пак то е лефна. То пък какво иска? Играме без връщания. Опа. Аз ти казах, ама ти си пуха. Да, ти слуха. Бата Слеги Брос. W. Ай, чакай, че му давам и сироп самурай. О, гарама. Аз удях. Ами аз не като направих да ударих, да замразих. Матей, човек, краси си игра дуел. 1-1. И 1-0 за Матейчо. Опа. Абе, я чакай. Ти ми гледаш 6 ли? Я чакай, бе. Добре. Не. Ти ми гледаш 6 скрина, пътики ти. Ти гледаш 6 скрина. А сега на кой да гледам шер скрина, хора? What the fuck? Не стрес, Луди. Никой няма да ми приеме дуел, хора. Тук всички не искат да играят дуели, тия са луди.
Хора, знаете ли, че един път, когато бях нуб на... Добре, отидох в дуел. Когато бях нуб на Стила, по принцип, един път играех си дуел, аз пак дуел. Админ Абюз, там толкова тъмно, ама ми се спалва Дивайн Нукле... Аеродиносавро. Да, когато... Да. И аз го трейнах за баскито, хора, ама после ама се скъмнах, ама после баскитото, знаете ли за какво го трейнах? За La Secret! Не, трейнах го. Ми така. Баскито и Дивайн Сок трейнах. Аз тогава не разбирах от трейдове и направо си трейдвам баскитото. Ама после... Ще го скамна. Да, не. Е така, братле, е така, дал я. Адмур. Той малко е поудял, май. Кой става толкова много, като сте мърза? Като ти имаш медуза. Бате, зато и мога да ти дам. Това, например. Аз сега спечелих. Така, бате. Така, гара и лъщи клетера. W, брато. Ла. Не, от тук. То пичага не е пичага. Хора, много добра рима измислих. Той пичага не е пичага. Бургуру. Ой. Брат. Ади. Хора, сега трейдвам дракон, казвам ви, сега трейдим дракон. Лакаса Бу, W. Ето, W, братле, W, братле, бру. Ай. Как ще го заложиш това с твоето толкова? Айде, влизай в това ми пращай много. Кажи на Марти и Джумина клас. Няма да влезна. Аз джойн. Аз ще го върна. Ама не ми се играе вече дуел. W, стоякини за тарамка. Аз ти залагам това своето. Твоето! Не, връщаш моето и играем за много. Ти залагам много велика. Киши. Не залагам. По-слабо от това. Нещо го се пада от лъкиво и е тънкели. Ама не ме ни пъгим. Боже, какво правя аз? Той иска Rainbow Грама за Diamond. Той е луд. Аз не ще не спитам, чел. Ако спреш, не мога да прочета, ще вижда и втори път, че те викам. Ало. И аз ще спирам, хора. Добре, трейдвам. Хора, трейдвам.
Сигурно се ще го скамна тоя. Матейчо, айде да трейднеме. Какво искаш? Марки, какво искаш? Да трейднеме. За какво? Не знам. Сега ще видим ти какво имаш. Знам последен. Приеми да трейднеме. Топ път, който победи, и да го победиш. О, Игра на честно. Сделка. хора на това да му помогнали. Втора спанил левати. Не лате. Арин Българама, ще го скамна хора. О, W. Роналдо ми праща трейд. Накрая си май си станал по-слаб от мен. Ластофер, братле, Ластофер, бе. No thanks. Не искам, брат. Да, вече спечели. Капитан Моби Кристал. What? Сега вече се става. О, къвто. Толкова искаш. Мети, рай, всяки. Капитан Моби. W, братле. О! Къде е то лоу да му пратим трейд? Къде е то лоу? Ето го пак. Не, това не е лоу. W. Капитан Моби. Трябва си GG. Лоу, къде си? Лоу. Хора, видяхте ли как се върнах? Нуб ми прати. Добре, приемам на нуб. Нуба ми отказа веднага. Я, какво е името? Той има някак 10 гарами. Пичага, за тая гарама ми дай, за тая гарама и стракини ми дай 10 гарами. Нупа пак ми праща. Давай. Нуклеар затова ти да умбата. Добре. Хора, сега да видим това какво ми дава и спирам видеото. Добре, хора, този е виновен. Дало е виновен. Хора. Надявам се видеото да ви е харесало. И чао. По-скоро. Чао.